Здравейте, приятели! Днес ще играем на Brawl Stars. Вчера поиграх малко и стигнах до 15 000 купи. И днес ще отворим Mythic Stardropа заедно. Ето го. Бери, бе. Бе, какво? Аз не мога да го взема. Аз трябва да вземам тия всичките награди. Аз не искам да ги вземам, няма начин. Добре, ще играем с... да го вдигнем на 35 с Леон. 20 купи. Нищо не е. Трябваше да играем на соло. Че тук малко трябва да се доверявам на хора, аз не искам да се доверявам, защото те са нубове. Той е добре. Той има скина на Муртак. Хи-хи-хи. Аз обаче съм най-добър. Мъртъв си. Добре, не си. Все още не си. О, леле. Не. Как умрях? Така. Убий го, бе. Мъртъв е. Браво. Тук много добре си представи ти. Според мен. Ти си мислиш, че това дава хил ли, бе? Ти си много тук. Опа, да. Мортиската ви цепи. Леле. Не препоръчвам да ходите при Мортис. Тя просто ще ви сцепи. Давай де. Бах ти слабата Мортис. Добре. Това е друг въпрос. Нека изобщо продължим да играем. Свършим някакви дейности домакински. Какви деца? Да, както е видно в моето състояние, аз съм бременна в 9-я месец и очаквам съвсем скоро. Ще бъде доста трудно с едно новородено. Мъртви. Много е трудно, особено през нощта. Знаете, че те се будят, не спят. Като цяло... Минус 4 купи заради тия слабаци. Затова ви казвам най-добре на соло. Искам да кажа, че както аз съм направила усилие да бъда тук, така е важно институцията да се заде... Тук ще бъдат просто. Пак съм притрите кутишки. Айде, взимай. Поне така се надявам. Айде. Някакви мерки, нещо да се случи. Защото това наистина вече прекаляват и сега отново излагани. Не се издържа. Това не е живот. Така. Хуп. Един ден на независимите събота и неделя, който имаме да си починим. Ние ставаме в 6 часа, за да успеем да се сготвим, да изчистим, да изперим. Някои хора тук се оплакаха и казаха, че тя хубаво обявява, че идва, но на високите места не идва. Наистина, така е. Но го изчеря през деня. От 12 до 5 нямахме вода. И аз правя сметка, прибирам. Официално е отменен режима, нали така? Официално да, но реално нямаме пак капка вода. Добре, разкажете ви защо сте... Така, добре. Аз си мислех, че тая е тук. Малко късметлия живея вкъща, успях да си направя някаква система, такава хидроформа, нали, та горе-долу режим няма у нас, но пък ми прави впечатление, че откакто сме на режим във водата, кубиците вода, които ползваме като тричленно семейство, са примерно предния месец 26 кубика. Като аз половин месец съм бил командировка. Де факто жена ми Хората казват въздух. При пускане на водата много въздух върти водомерите на празно. Добре, той... Така мисля аз, защото няма друго обяснение. Бере, кри.
Крипи. Има и предложение да бъде вдигнат, чухте ли? Чух, да. Но това е безумно. Държави, дето по принцип са пустини и няма вода, по-евтина водата от при нас. Тук чухме един баща с дете, който каза, затваряме път, така ли? Добро утро на вас. Да, добро утро. Смятаме в неделя затворим пътя София-Русе. Ходих и до управителя на ВиК-то, където човека ми обърна внимание, но сега трябва да се молим един път да падне снега. Снега в Балкана падна. Сега температурите са ниски и снега не се топи. Затова ние живееме на молитва. Була, точно при мен ли трябваше да застане? Това е недопустимо. Трябва спешна Много тъпо се, тук много се изложихме. То Бул, като застане до мене, аз съм чао. И съответно да се следи за качественото изпълнение. В Русе ВиК-то е подменено, има 2%. Как да става точно до мене? Как да става точно до мене? Което е абсолютно безмислено, вкарване на някакви пари и източване. Ело, бе. Има, но водопровод няма. Да, чакай сега. Защо мене трябва да ме заобиколят двама? Да прекарат тръба от язовир Черни, от язовир Долни Дъбник, където Ама мене ме заобикалят двама. Това не е честно. 50 км за оросяване на кладенцето. Мене ме заобикалят двама. То това ако беше честно, окей, ама то не е. Също така трябва да се спре вземането на вода от язовири за напояване на земеделци, вецове, тецове и каквото хора, които чакат да кажете само. Поживеете с това дете. Ами изградва си хидрофор, където 120 литра разчитаме на денонощия, за да може, аз имам 3 дечица, най-малкото е на 1 месец. Не мога 24 часа в денонощието да стоя и да помагам на жена. Как ме убива? 1000 лева, за да мога да имаме поне вода за тоалетна или да обслужва детето. Нали, сериозно е. Малкия за Коледа, на дядо Коледа си я пожела да има течаща вода от чашки. Това ли пожела? Да. Къде ти е писмо? Има писмо за дядо Коледа. Ето го и писмото. Какво пише? Аз бях очуден. Ето, ако иска камерата да го снимам. Или дядо Коледа се казва Лулуса. Нападнали. Моля те да ми се паднеш нещо хубаво, моля те. Да се изправя пред искането е за лишаване от свобода от 2 години. От последния ми ангелски стар гроб не се падна. Тъй като детето не е криминално проявено. Да. Първо ще започне да се работи, ще разберем какво ще бъде решението на съда. То ще се определи при закрити врати. Това, което обаче трябва да кажем е, че само едно от децата към този момент от младежите е задържано, защото е доказано, че то е извършвало основно ударите. Разбира се, каква е ролята на другите младежи, но общото усещане, което сподели прокуратурата за нова телевизия. Хора, това можем да го купим, но няма. Особено тежък случай. Въпросът е тук да се уточни правно. Децата разбират. Ами хора, абонирайте се за каналът ни, за да стигнем 50 абоната. А от мен, чао!